Кирила поляна е на лесно достъпно място. Намира се на 7 км източно от Рилския манастир. До нея се достига за около 20 минути, като продължите по пътя след Светата обител. Кирилова поляна е една от последните земни форми, която се е образувала при стопяването на снеговете преди около 10, 12, дори 16 хиляди години, когато планината е била скована от вечни снегове и ледове, при затопляне на климата се е формирал съвременния релеф на планината. Според една от версиите за името и поляната е наречена така, защото принц Кирил, братът на цар Борис III, обичал да ходи по тези места на лов. В годините името на поляната е променено. Това, което пише в литературата, казва, че старото име на поляната се е наричала Мойсеева поляна на някои от монасите в Светата Рилска обител. По-късно, по времето на социализма, тъй като Рила планина е била изключително борческо място, поляната се е наричала Партизанска. След промените у нас през 90-те години на миналия век, отново е върнато старото й име. Поляната е разположена на 1465 метра над морска височина и е заобиколена от живописни гори. Преобладават иголистните гори, основно от смърч, ела, характерните дървета от бреза, дъба, който е чест вид. Има най-различни видове върби, елши, но най-интересното, което можем да видим, ако се разходим малко по-надолу, е едно дърво от тис. Тисът е едно дърво, което в Рила планина не е много добре представено. Има тук едно единично дърво и една малка горичка от другата страна на Рилска река. Така че обикновеният тис или така наречената отровачка е интересното дърво, което бихме могли да видим тук. Когато се стопат снежните преспи тук, бихме могли да видим цели поляни, покрити с лилавият балкански ендемит, планинският минзухар. Според специалисти, доказателство, че Кирилова поляна е изключително чисто природно място, е срещаният тук белодробен лишей, индикатор за незамърсена околна среда. Непосредствена близост до поляната е резерватът Рило Манастирска гора, създаден за опазването на гори от бук и ела. Когато времето е хубаво, могат да се видят величествените върхове, които се извисяват над поляната. Най-стръмен и най-труден за изкачване е връх Иглата. Пред него е връх Двуглав, отзад Злият зъб. Изключително красиви са както скалните образования, които са се образували с последното стопяване на ледовете, така и улеите, които са се формирали в резултат на движението на ледените езици. И днес тези места са изключително опасни и поради тази причина именно е хубаво хората да спазват маркираните туристически пътеки, които са абсолютно най-безопасното място за минаване. И в никакъв случай не е хубаво да се влиза именно в тези улеи, които се наричат злите езици. Най-западният улей се нарича синия улей, средният улей се нарича дяволския улей, а най-източният улей се нарича белият улей.
Кирилова поляна винаги е привличала много туристи. Част от тях идват за еднодневен излет, други – за да поемат по някои от многобройните живописни маршрути, минаващи през местността. От тук тръгва маршрута за Сухото езеро. Той е маркиран с зелена маркировка, туристическа маркировка, минавайки през покрай прекрасното Сухо езеро, което през лятото в повечето случаи пресъхва, но водата от него непрекъснато тече и се влива в Рилска река. Просто водата се просмуква и продължаваме към едно от изключително комуникативните места в тази част на планината, именно Заслон Кобилино бранище. От Заслон Кобилино бранище имаме няколко маршрута, единият от които води към хижа Мечит, другият води към хижа Мальовица. Може да се мине по дъгата, която свързва Кобилино бранище през върховете, които се виждат от Кирилова поляна, а именно Ловница, Злия зъб, Двуглав, Елени връх и да се стигне до връх Мальовица. От поляната тръгва и пътека на младия природолюбител, която е приспособена за хора с увреждания. Наблизо е и ботаническия маршрут, който води до Свърдливото езеро. Изминавайки го, туристите могат да се запознаят с локални рилски ендемити. Ако имате свободно време и се чудите къде да изминете своите 10 000 крачки, посетете Кирилова поляна. Едно място с уникални природни картини и величествени върхове, застинани като мълчаливи стражи над вековните гори в подножие.